Здравейте! Аз съм Ивелина от Меню и сега ще ви покажа най-вкусната, най-лесната и най-прекрасната туршия на света с помощта на Пикантфикс, сладко-кисела добавка за туршии на Доктор Оеткер. Първо съм нарязала на съвсем тънко зеле, моркови, целина, малко червено зеле за цвят, чесънчета, около 2 главички обелени скелитки, малко зехтин и чушки, подходящи за пълнене. За най-лесната и вкусна марината на света съм подготвила 300 мл оцет 6%. Може да използвате също и 9%, но не по-малко от 6%. 150 грама захар, литър 750 мл вода и едно пакетче Пикантфикс сладко-кисела добавка за туршии на Доктор Оеткер. Ще смеся всички зеленчуци, т.е. нарязаното на ситно зеле, целината и морковите. И ще ги разбъркам добре. Дръжките на камбите са изрязани и семенцата са отделени. Всяка една ще напълня плътно с сместа от зеле, моркови и целина. Останалото зеле, моркови и целина ще смеся с червеното зеле и скелитките чесън. Приготвила съм буркани, които са добре измити и подсушени, и ще напълня до 1/3 с зелето, в зависимост от големината. Във всеки един от тях ще сложа по 1 или 2 камби. Зеленчуците са вече в бурканите. Идва ред на маринатата. В литър 750 мл вода слагам един пакет Пикантфикс сладко-кисела добавка за туршия и разбърквам с 150 грама захар и 300 мл оцет. Слагам на котлона да поври 4 до 5 минути. Аз ще добавя и 2-3 супени лъжици зехтин. Маринатата е готова и още гореща ще я сипя в бурканите върху подготвените зеленчуци. Маринатата е много ароматна и ще запази туршията много хрупкава и със свеж цвят. Ако обичате малко да ви е по-пикантна храната, можете да приготвите туршия и с Пикантфикс люта добавка за туршии на Доктор Оеткер. Няма да стане прекалено люта, а просто една идея по-пикантна, по-люта, по-свежа. Добър апетит!